Връщаме се обратно в студиото. Тук вече общинският съветник от Възраждане, господин Филип Кънев. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Оставаме на тема еврозона. Господин Кънев, миналата седмица Урсула фон дер Лайен написа "Готови сте". Излезе конвергентният доклад на Европейската комисия. Въпросът е: готови ли сме да влезем в еврозоната? Ние категорично смятаме, че страната не е готова да се присъедини към еврозоната към този момент. И конвергентният доклад показва точно и ясно, че става дума за политическо решение, а не за признание за постигнати резултати и положени усилия в тази посока. Така искам да напомня, че ние през 2023 година събрахме 604 000 подписа с искане за насрочване на референдум с въпрос: искате ли националната валута да остане единствена в страната до 2043 година. И тази година не беше случайно избрана. Това е годината, към която нашите икономисти очакват да стигнем на около 90% от средноевропейските равнища на конвергенция. Тоест това е датата, или близка до нея, когато присъединяването към еврозоната няма да стане за наша сметка и в наш ущърб. Така, сега да се върнем към конвергентния доклад. Значи той дава зелена светлина за присъединяване на страната към еврозоната, но неговото съдържание така съдържа редица негативни оценки, които така се препокриват с нашите аргументи и рисковете, които страната би поела с така предсрочно присъединяване към еврозоната. Като там са упоменати така доста притеснителни моменти, като нивото на инфлацията. Знаете, в нашата страна беше доста висока последните години. Така в момента странно стигнахме до едни учудващи нива на 2,7%. Но в доклада е записано, че инфлацията ще така се запазва сравнително висока до края на годината и тя ще продължи и след това. Така че също така е от ресора на управляващите да гарантират, нали, от управляващото зависи нивото на инфлацията, което, имайки предвид доверието към институциите, мисля, че това буди доста сериозни притеснения от страна на населението. Също така е посочено високите нива на корупция, нещо, което ние добре знаем и което не се е променило последните 20 години. Така че нищо ново под слънцето. Така, също е посочено лоша и недобре поддържана инфраструктура. Отделно имаме също така информация във връзка с демографската криза, което ние добре си знаем, с недостиг на квалифицирана работна ръка, с намаляване на населението в трудоспособна възраст, в така високия дял на дългосрочна безработица, в общия дял на безработицата. Имаме необходимост от институционални реформи, дефицит в образованието. И още така редица проблеми. Също така имаме нужда от структурни реформи, които да гарантират устойчивостта на публичните финанси, за да избегнем дългова криза. Така че с оглед на всичко това аз се питам, къде реално е напредъка на страната последните 20 години, какво реално е свършено. Така че къде е конвергенцията? Няма такава. В конвергентния доклад основните моменти са устойчивост на икономическата конвергенция. Така че като се взема предвид от страните кандидатки, основно показателите за инфлация и дефицит. Ние знаем как беше натъкмена инфлацията и знаем също, че имаме изоставане в приходите в бюджета, съответно ще имаме скоро и проблеми с дефицита. Така че къде е устойчивостта? Сега много експерти, икономисти и финансисти обаче твърдят, че с влизане в еврозоната се очаква ръст на чуждестранните инвестиции, повишаване на доходите, на покупателната способност на българите. Вие съгласен ли сте с тези твърдения? Същите тези икономисти, финансисти, експерти би трябвало да прочитат конвергентния доклад и така да преразгледат своите твърдения. Защото там точно ясно е показано въпросът с инфлацията и съответно забавяне на ръста в доходите. Така че тук бихме имали сериозни проблеми с ръста на доходите. Така, от друга страна, вероятно същите тези икономисти и експерти неотдавна не разправяха, че когато се присъединим към Шенген, към нас ще потекат реки от мед, вино, нещо, което реално така не се осъществява. Тези оптимистични краски, ние сме много далеч от тях.
Така че по отношение на чуждестранните инвестиции е добре все пак да вземем една по-обща картина, да видим какво реално се случва с тях. Нали, откакто сме влезнали в Евросъюза. Така, първоначалното въодушевление от Евросъюза, нали, имаме ръст на инвестициите, но в първоначалния 10 годишен период към края на 2017 година имаме драстичен спад в чуждестранните инвестиции, като те падат 10 пъти. По отношение на стойността им спрямо към брутния вътрешен продукт спада от 28% към 2%. Тоест имаме едно стопяване на чуждестранните инвестиции. Да кажем, това е далечен период, къде сме сега. 2024 година има наполовина по-малко чуждестранни инвестиции спрямо 2023. Тоест те се стопяват на под 3 милиарда лева. И ще кажат, да, сега влязахме в Шенген. Ами да, ама къде са резултатите от приемането ни в Шенген, като за първото 3 месече на 2025 година те са с 1% по-малко. Така че отново имаме едни абсурдни твърдения, които не се предпокриват с абсолютно никакви факти. И сега да вземем нещо друго, което е още по-интересно. За първия 10 годишен период ние, разбира сме отново на дъното в класациите за чуждестранните инвестиции. Последни. Сред страни като Гърция, Румъния, Хърватия, но в това число и Сърбия. Къде е Сърбия последните години? Нали, страна, която не е в тези съюзи. В Сърбия интересното е, че чуждестранните инвестиции са 3 пъти повече, отколкото в България. Така че нека някой да ми обясни с какво тези съюзи са ни спомогнали за привличане на повече чуждестранни инвестиции. И има нещо друго. Нали, според нас чуждестранните инвестиции не се влияят от паричната единица, която се ползва в дадена държава, а се влияят от редица други неща, като стабилност на икономиката, на политическата система, устойчивост на икономиката, от законността и от ясните правила, които гарантират съответната инвестиция. Тоест тези проблеми, които са характерни за нашата икономика и политическа система, те ще се запазят и след евентуалното ни влизане в еврозоната. Сега вие сте завършил международни икономически отношения, ако не греша. Точно така, да. Повече от 20 години развивате частен бизнес в сферата на туризма. Не смятате ли, че с влизането в еврозоната ще получите повече възможности за развитие? Така, нали, това е едно от уверенията. Да, повече възможности за бизнеса и за българската икономика. Сега ние отново се връщаме до конвергентния доклад, до рисковете и това, което сме говорили последните години, но за повече конкретика мога да говоря конкретно надявате ли за се на моя повече сектор възможности? И това, което се случва в сектора на туризма. Така, значи аз работя от 2005 година на западноевропейските пазари, основно с Франция. Тоест ние от 2006 година 100% от нашите приходи са в евро. Тоест би се очаква аз да съм защитник на еврото, защото това би обличало моя бизнес, но това далеч не е така. Значи използването на националната валута в нито един момент не ни така възпрепятства нито оперативно, нито за развитието на нашия бизнес. И това благодарение на валутния борд, който гарантира фиксиран курс на лева към еврото. Това, което внесе сериозни сътресения в туризма, това е COVID-пандемията, заради принудителните мерки от една страна и заради инфлацията, която след това просто създаде изключително много трудности в сектора. Защо е така? Защото оферирането става месеци по-рано, динамичната картина, нали, динамичните цени, инфлацията води до това, че това, което се реализира в последствие, не е винаги отговаря на предварителните планове. Така че инфлацията е най-големият проблем в сектора и като цяло за икономиката, поне според мен. Това е основната. Знаете, че основната цел на Европейската централна банка е да задържа инфлацията до 2%. Тоест инфлацията е основният проблем винаги е била. Така че сега да се върнем отново, нали, на нашия сектор в туризма. България е и винаги е била, дали е добре или не, това е тема на друг разговор, но една от най-евтините европейски туристически дестинации. Тоест последните години това конкурентно предимство заради инфлацията започна да се стопява и почти се стопи. Тази година забелязваме и ние много притеснителни тенденции и промяна в профила на туристите, като се търсят все по-базови пакети, лишени от съдържание, което така е сигнал за обедняване на западноевропейския турист от една страна, а от друга страна води до по-малко постъпления на оператори в туризма в цялата страна, защото това е по-малко рафтинг, това са по-малко пешеходни разходки в планината за екскурзоводи и така нататък. Тоест, инфлацията е основният проблем. Така, сега, знаете, че банките ще освободят
11% от минималните банкови резерви. Тоест БНБ ще усвои 11% в банките. Това ще се преведе в допълнителна инфлация. Как всичко това ще се отрази на потреблението? Дали това ще доведе до ръст на цените? Съответно, ние ще загубим допълнение. Това ще спомогне за влошаване на и без това вече влошение конкурентно предимство на България на международната сцена в туризма. Така, по отношение на нашата икономика, ръста на инфлацията, което съответно се съпровожда с по-бавен ръст на доходите, води до намаляване на покупателната способност. Оттам спад в търсенето и оттам това води до така по-неблагоприятни икономически последици и по-ниска активност. Така че, според мен, перспективите в краткосрочен и средносрочен план са доста притеснителни за нашата икономика и за туризма, а в дългосрочен план това вече зависи от по-глобални явления, върху които така иначе няма да имаме никакво влияние, ако се присъединим към еврозоната. Господин Кънев, как ще отговорите на вашите политически опоненти, които твърдят, че всявате страх у хората? Не просто разяснявате за еврото, а ги плашите. Така, аз мисля, че ние винаги сме били гласът на здравия разум и винаги сме се борили в интерес на националния интерес и на гражданското общество. В този ред на мисли, знаете, че по време на COVID-пандемията ние се борихме просто за правото на гражданите на свободен избор, да бъдат вакцинирани или не. Сега по същия начин това е нашата битка. Ние не се опитваме да наложим нашата гледна точка, а се борим за правото на хората да сами да решат своето бъдеще и паричната единица, която те ще използват. Защото с това се определя както тяхното бъдеще, така и това на техните деца. Напомням, че има механизъм за излизане от Европейския съюз, но няма такъв за излизане от еврозоната. От друга страна, последните години, което е много интересно, имаше много избори и така политическите партии се бодеха усилено за доверието на суверена, но когато стана дума за еврото, изведнъж се оказа, че народът е невещ и некомпетентен. Аз не мога да разбера с какво право шепа политици решават за съдбата на цял един народ, имайки предвид, че избирателната активност от под 40%, която определя състава на Народното събрание. От друга страна, решение на Конституционния съд заради нередности в изборния процес, с което пренареди картината в парламента. Проучване социологически на тренд с 80% недоверие, съответно с каква легитимност това Народно събрание решава за бъдещето на нашия народ. Така че това са все резонни въпроси, които поне за нас, в допълнение бих казал, че дебата около еврото до голяма степен така беше, се случи благодарение на нас, колкото и разни платената пропаганда и платени грантови анализатори да се опитаха да заглушат, като обикаляха постоянно по студия и ни обясняваха колко богати ще станем. Ние няма да станем по-богати, ще станем по-бедни и това със сигурност така. И цената ще бъде платена от най-бедните слоеве на нашето общество, като според НСИ те са 1 300 000 под линията на бедност. Така че в допълнение бих казал, че на последните избори ние така привлякахме гласовете на 325 000 избиратели, докато на референдума получихме подкрепа от над 600 000. Така че това е тема, която обединява, мисля, обществото като цяло и би следвало да има по-голям граждански консенсус по този въпрос. Аз също, и нещо много важно, когато говорим за рискови страхове, аз бях работещ студент във Франция, когато беше прието еврото там. И имам много ясни спомени до какво доведе това за моя бюджет. Също така, до какво доведе и до Гърция, като студент, също така учителите ни по икономика, още тогава преподавателите ни казваха, че Гърция е фризирала статистическите данни, за да влезе в Евросъюза. И това се знаеше още тогава, далеч преди кризата, която се разрази по-късно. И до какво доведе това? Гърция към 2004 година е 98% спрямо общо средноевропейските нива. Тогава ние сме на 35%. Към 2024 те са на 70%, ние сме на 66%. Тоест ние имаме едно свиване на разна ножицата между двете страни, обедняване на гърците. Така че рисковете са на лице, ние не трябва да ги пренебрегваме. Видяхме какво стана с инфлацията в Хърватия, опитите на правителствата да контролират цените, доколко успяха е тема на друг разговор. Но рискове има, проблеми има и този разговор не се състоя или поне в неговата пълнота. Отделно,
за финал. Нали знаем, че тази година, октомври месец, ще се приема дигиталното евро. Съответно, за къде бързаме? Нека първо да видим какви са рисковете. Неминуемо има такива. Да видим какви са последиците от дигиталното евро, преди да бързаме да го приемаме и ние. Но не е ли много закъснял този дебат, господин Кънев? Вчера отново бяхте на протести. Има ли начин да се повлияе на този процес? Значи, ние тази битка я водим, някои я водят от 2018 година, аз се присъединях по-късно и аз се водя от начало от подписката, когато започнахме с подписката за референдума. Тази битка не е спирала, това не е спринт, маратон. Това е битка за нашия интерес, за нашите пари, за нашия суверенитет и парична независимост, така че тя ще продължи. Знаете, че до 8 юли има още редица гласувания, които ще се вземат в различни формати в европейските институции, така че има още време. Има време но до 31 ако след 8 юли чуем да? После имаме още допълнително срок до 31 декември, така че имаме все още време. Ние не губим надежда. Знаете, отправени са писма до лидерите на ръководителите, държавните ръководители и парламентарни на редица на всички европейски държави, така че на тях им се дава възможност да покажат доколко те ценят базовите демократични права на гражданите. Ние сме ги запознали с реалната картина и състояние в нашата страна и желанието на хората да бъдат питани. Тоест, скоро би трябвало да получим отговори, да разберем доколко те отстояват тези европейски ценности или ще получим още от същото лицемерно отношение. И когато казвам лицемерно отношение, защо? Защото чакахме на резервната скамейка за Шенген 10 години след като бяхме изпълнили условията, а сега бърза да ни присъединят към еврозоната с какво право. Или по-скоро защо? Защо? Защото за мен това е изцяло в интерес на еврозоната от една страна, за подобряване на нейния имидж, от друга страна е в интерес на банковото лоби. Наистина ли еврозоната ще си оправи имиджа с България? Това все пак показва интереса на страни да се присъединяват към този проект, който така вече не е до толкова популярен. Да вземем страни като Унгария, като Полша, като Чехия, като Румъния. Тоест те далеч не бързат да се присъединяват към еврозоната. Така че мисля, че еврозоната има нужда от нови държави, за да запази все пак все още нейната привлекателност. Но мисля, че тук се сблъска с сериозни проблеми, защото международната общност отрази доста широко съпротивата на българския народ за принудителното присъединяване към еврозоната, така че битката продължава, а с нея протестите. Да минем на местни теми. На последната сесия на Общинския съвет беше гласуван бюджетът на община Сливен. Групата на Възраждане не го подкрепи. Защо? Динко Ганчев, мой колега, на сесията на Общинския съвет представи една част от нашите аргументи, свързана с недостиг на средства за малките населени места, за подобряване на тяхната инфраструктура, поддръжка на билото на зелените им площи, за водоснабдяването, също така и за реален напредък и развитие на проекта за инфраструктурата на селищното образование Изгрев. В същото време казах само част, защото бюджетът е основният политически инструмент на администрацията, с което тя определя развитието на града, на общината, както за годината, така и за следващите. Така че тук на нас не се губи точно тази визия, на къде точно отива общината, какво търси, иска да постигне и как тя реализира важни за обществото идеи. Това е също така и една наша оценка за едно цялостно творчество на общината в редица направления, които повдигат много въпроси, но остават често без отговори. Като казвам без отговори, знаете, че наши две предложения минаха през комисия. Едното беше за изграждане на паркинг към областната болница, което би подобрило както паркирането на пациенти за болницата, така и паркирането в района. Другото ни предложение беше за изграждане на депо за отпадъци, за разделно събиране на отпадъци от домакинствата, което също намери подкрепа в комисиите, но после така отлежаваха в администрацията за становище дълго време и в крайна сметка не получихме положителен отговор. Често питанията ни остават така или с частични, или с неясни, непълни отговори, или на сесии без липса на отговор. Така че също така ни липсва яснота относно
редица проекти на общината или получаваме противоречива информация, за нас остават загадка какви са нагласите на общината по редица проекти. Често има забавяне на проекти, които след, така да кажем, тяхната реализация, те са на значително по-високи цени. Примерно един обект, мога да дам конкретен пример, санирането на младежкия дом Самуилово в проектобюджета за 2024 година започна на 60 хиляди лева, за да приключи в края на годината на 240 хиляди лева, което е 4 пъти повече. Тоест, когато ние планираме... Възможно ли причината да е в инфлацията? 4 пъти повече, все пак тук ни говорят за 2,7% инфлация, така че все пак трябва да се обединим около дали инфлацията е проблема или нещо друго. Когато планираме ремонт на даден обект, все пак не може да се объркаме 4 пъти. А тези промени в проектите, знаете, миналата година актуализирахме бюджета 7-8 пъти. Така че това е оценка за цялостната политика, за цялостно творчество. Има и много допълнителни неща, като забавени реакции по отношение на жалби на гражданите. За пример, има една къща, общинска собственост на улица Мамарчев, за която има жалба от 2018 година, заповед за събаряне от 2018 година, повторна жалба до комисията, в която аз председателствам в началото на 2024 година. Давахме становище да бъде премахната. Гласувахме в януари месец на сесия да бъде премахната въпросната останка от къща и съответно 6 месеца по-късно не са предприети никакви действия. От 2018 до сега това са 7 години. За мен това е абсурдно бездействие. Говорейки се за проекти, няма как да не ви попитам и за индустриалния парк. Отново излиза въпроса как да ги привлечем тези чуждестранни инвеститори. Темата, това е може би един от важните проекти за нашата община, вероятно и за областта. Така ние го подкрепихме на сесия, защото вярваме, че може да представлява един доста перспективен проект, но много зависи дали ще намери своето място на картата на индустриалните паркове в България. Така че ние не бяхме на първата копка, защото за нас по-важна е последната копка и да видим дали реално проектът ще се случи до 30 юни, когато е крайният срок. Сега това, което ние бяхме на общественото обсъждане миналата година, където господин Москова ни каза, че до края на годината се очакват първите инвестиционни намерения в Агенцията по инвестиции. Такива и до момента не сме разбрали дали има, така че ни липсва информация за подобни намерения. Това, което сега по отношение дали това ще допринесе за по-високи доходи на населението, сега ние имаме известни притеснения по този въпрос, даже много сериозни притеснения. Ще ви кажа защо. От една страна безработицата в нашата област е 8,9%, спрямо 4,3% за страната. Тоест, ние не сме в дефицит на работна ръка и същевременно знаете, че имаме внос на работна ръка. Тоест, тук имаме по-скоро оптимизиране на разходите на труд на работодателите, което ни води до по-високи доходи за населението. От друга страна е един сериозен, или може би също толкова сериозен проблем, това е дефицита в образованието, който би трябвало да ни притеснява изключително много, защото според данните на НСИ за 23-та година 35% от населението във възрастовата група 25-64 години е с основно или по-ниско образование, спрямо 15 за страната. Тоест ние имаме един сериозен дефицит в образованието, което просто не разбирам как ще постигне по-високи доходи за населението. С това образование, този дефицит на образованието ние можем да привлечем само единствено производство, нискоквалифицирано производство с ниска добавена стойност и съответно, което не знам колко отговаря на очакванията на новото време и населението за по-високи доходи. Така че има много сериозни проблеми, в които да се работи. Така и ние очакваме да видим какво ще бъде развитието. Община Сливен заяви намерение да отдаде на концесия сливенските минерални бани. Вие отново бяхте против. Този път защо? Ние разбрахме за това намерение на община Сливен от публикация във вестник Капитал. Така че, както ви казах по-рано за бюджета, че редица намерения на общината остават загадка за общинските съветници, това е едно от тях. Затова излязахме с наша позиция, че категорично не сме съгласни да минералните бани да бъдат концесионирани. Какъв е другия вариант? Ще стигнем до там. Има варианти.
Знаете, че миналата година бяха вложени 630 хиляди за ремонт на покрива. Тази година са заложени още средства за ремонт на сградата и също за ремонт на отводнителните съоръжения. Тоест, насочва се ресурс, обществен ресурс от нашите данъци и съответно един от най-важните активи на нашата община, което трябва да бъде използвано в полза на обществото. Така че проблемът, който аз виждам, е, че към момента в общината действа една временна комисия, в която ние също имаме и представител, която имаше за цел да обедини гражданското общество и институциите да даде предложения за развитието на минералните бани. Проблемът е, че ние от тази комисия не получихме информация, че относно предложението на общината, което гласувахме на миналата сесия, да придобие 43 декара имота терена, който е пред банята и зад банята, за да ги стопанисва и поддържа. Това е много добре, но Временната комисия не предостави тази информация, т.е. те не разполагаха с нея. Временната комисия не разполага с информацията, че общината възнамерява да концесионира минералните бани, а в момента от публикацията в Капитал разбираме, че в момента се изготвя концесионния анализ. Тоест, това са проблеми, които будат доста въпроси. Какво реално се случва в страната? Има много добри примери за стопанисване от общински предприятия и структури на минерални бани. Такъв е случай банята в Банкя. Значи банята в Банкя е реставрирана и работи за посетители и наши туристи я ползват. Даже тази седмица имахме група, която беше там. Група французи. Банята в Банкя е на така много по-сериозен проект за 8 милиона, но тъй като сградата е паметник на културата и съответно вътре има дърворезби, има мозайки, съответно проекта е изискал доста повече средства. Но имаме така по-интересен пример, който е в мъглишкото село Ягода. Мъглишкото село Ягода разполага с минерална баня, която се стопанисва от общинско предприятие към община Мъглиш. Там ремонта е бил на стойност 2 милиона и 100 хиляди лева, който една част, 200 хиляди са получили от държавата за ремонт на покрива, който при нас вече е направен, и са теглили 1 900 000 от фонд ФЛАГ за реставрация на сградата и тя работи от 2022 година. Така че това е един успешен проект за сравнително малко средства, който е реализиран. Ние в началото на годината гласувахме да бъдат предложени за продажба терените за соларните паркове, така че средства би трябвало да се намерят. Там се очакват 4 милиона и половина, защото има заявен инвеститорски интерес за придобиване на тези терени. Така че средства би трябвало да има. Въпрос има ли желание? Правили ли сте анализ колко средства ще бъдат необходими? Значи това, което споменах за минералната баня в Банкя и минералната баня в Ягода, т.е. този в Ягода, по-скоро този в Ягода, примерът би бил аналогичен. Така че средства, имайки предвид, че ние вече сме инвестирали 630 хиляди за покрива и разполагаме със средствата и за останалия ремонт, според мен. Тоест, според вас ще бъде финансово рентабилно общината да поддържа сливенските минерални бани и да не ги отдава на концесия? Това е напълно възможно да се случи. Въпросът е дали има желание и интерес от страна на общината да се ангажира с подобно стопанисване. Не сме убедени, че има такива намерения. И това, което разбираме в публикациите, че те желаят да го дадат на концесия, което за нас не е правилното решение. Сега, господин Кънев, този въпрос го засегнахме по време на разговора с народния представител Мария Белова. Бих искала и вашия коментар във връзка с разследването, което излезе на Антикорупционния фонд, озаглавено холдинга на Чичко Тревичко. Вие имахте ли възможност да изгледате разследването? То е в няколко части. Запознахте ли се с съдържанието? Изгледах въпросното разследване в 2 части. Очакваме да видим и третата част. Да. Представените твърдения, поне за мен, са изключително притеснителни, защото в това разследване се говори за манипулация на енергията, както на входа, така и на изхода, и на изкуствено поддържане на тецовете в недобро финансово състояние. Тук е място обаче да кажем, че името на Сливенския ТЕЦ също фигурираше в това разследване. Да. И беше споменато, тук имаме други притеснения относно манипулирането на въглеродните квоти с фиктивни доставки на биомаса. Тоест ние знаем, че включително при нас се ползва биомаса. Така че аз не знам къде е истината и смятам, че институциите е редно и следва моментално веднага да се самосезират и да направят необходимото разследване.
Друго, което е притеснително все пак е, че в самото разследване се споменава доста институции, които през времето са били доста пасивни. Така че следва да видим какво реално ще се случи сега. Сега също буди така известен интерес, защо сега този свидетел се появява, че интерес това обслужва, защото винаги има някакви интереси, които остават скрити за публиката, в това число и за нас. Така че остава и разчитаме на институциите, колкото и да е ниско доверието към тях, да предоставят надежна информация на гражданите, защото това вълнува всички нас. И ни засяга конкретно с цената на тока, който ни плащаме. Аз също съм потребител на нашия ТЕЦ. Миналия месец имаше обществено обсъждане, което бе съпроводено с напрежение и размяна на остри реплики във връзка с едно инвестиционно предложение на ТЕЦ Сливен. Вие присъствахте на това обществено обсъждане за изграждане, зачитам, на инсталация за вихров пиролизен реактор за слама, обогатено енергийно гориво и каменни въглища с капацитет 6 мегавата. Има ли причина да се притесняваме? Според вас, след всичко, което чухте по време на общественото обсъждане от страна на експертите? Така, значи ние бяхме на общественото обсъждане, нашата група. Бяхме на общественото обсъждане и през 2023 година. Тогава също беше този въпрос за комплексното разрешително. Така че и тогава, и сега основното притеснение на хората е какво реално се гори в ТЕЦ-а и дали въпросната инсталация няма да се ползва и с други цели. Така че, имайки предвид въпросното разследване и с тези фиктивни доставки, мисля, че тези притеснения остават съвсем резонни. Защото ако липсва биомаса, какво реално се изгаря? Въпросният доклад, който беше представен, беше за една иновативна технология, която разбрахме, че не се използва никъде другаде в България, така че притесненията остават, защото ние нямаме поглед върху какви реално са рисковете и какви биха били последиците от тази технология. Финални думи на финала сме. Така че притесненията у хората остават и институцията е редно да внесат допълнително спокоение и информация по тези въпроси. Благодаря ви за това участие. Ще ви очакваме отново в нашето предаване.